И сега нека заедно да изповядваме. Бог обича правда и правосъдие. Земята е пълна с Господната милост. Нека се бои от Господа цялата земя. Нека се боят от Него всички жители на света. Нека се боят всички хора, които живеят в България. Защото Той каза и стана. Той заповяда и се затвърди. Господ гледа от небето. Вижда всичките човешки синове. От местообиталището си Той гледа всички земни жители, който е създал сърцата на всички тях, внимава на всичките им дела. Господи, молиме Те в днешния ден, в съгласие, погледни на нашите управници. Ти виждаш делата им и знаеш помислите на сърцата им. Ти виждаш ситуацията в България. Ти виждаш сираците и вдовиците. Възрастните хора, които са беззащитни и онеправдани. Младите, децата ни бягат от страната си. Бедност, нищета, отчаяние. Потичничество, грабителство и беззаконие. Насилие, неверие и скръб. Безнадежност се ширят в страната ни. Господи Боже на воинствата, към Теб издигаме очите си и викаме с цялото си сърце. Милост за България, Господи! Помилвай тая държава и този народ. Избави ни от враговете ни. Защити ни от онези, които са се надигнали против нас, против народа Ти в България. Избави ни от злодеите, от мъже кръвопийци ни спаси. Защото ето те причакват душите ни. Силни се събират против нас. Не за наше престъпление, нито за наш грях. Без да имаме вина, те тичат и се готвят да ни погубят. Но Ти, Господи на воинствата, Боже над България, раздвижи се, за да ги накажеш. И както е писано в Псалом 59, 5 стих, не бъди милостив към никой от измамните престъпници. Те бълват зло от устата си. Мечове има в сърцата им. И си казват, кой ще ни чуе или кой ще ни види? Но Ти, Господи, ще им се присмееш. Ще им се подиграеш. Заради греха на устата и думите, които са изговорили. Нека се уловят в гордостта си и заради клетвата и лъжата, които са изговорили, Ти ги осъди. Довърши ги с гнева си, за да ги няма вече. Всички, които са лъгали, грабили, потискали народа Ти в България, открий на светло всичките им дела.
според както е писано в Лука 12:2, всичко тайно да стане явно. Не позволявай никой да избяга или да се отърве от справедливата ти присъда. Ще внимаваме на Тебе, защото Ти, Господи, си нашата висока кула. Ти си Бог на милостта и ще ни дадеш да видим повалянето на враговете ни. Ето окото на Господа е върху онези, които се боят от Него, и върху онези, които се надяват на Неговата милост, за да избавя душата им от смърт и в глад да ги опази живи. Господи, ние издигаме очите си към Тебе. Твоите светии в България. Седим в пролома и се молим. Викаме за народа си. Ходатайстваме за българския народ. Защото Ти и само Ти си Спасителят на България. Само от Теб очакваме спасението. Заявяваме и прокламираме, че само Ти можеш да управляваш българската държава. Управлявай я с праведната си десница. Предаваме България на Теб и Те молим. Бъди цар на България, Господи Исусе. Бъди цар на българския народ, молим Те. Признаваме само Теб като такъв. Защото Словото Ти казва, че е блажен онзи народ и онази нация, чието Бог е Господ, и народът, който Той е избрал за свое наследство. Господи, нека наистина да бъде Твоята воля за България. Нека се осъществят Твоят план и намерение за нея. Както на небето, така и на земята. Амин. Слава на Бога. Слава на Исус. Ние прокламираме една здрава основа за управление, която да донесе успех и благословение на българския народ. Молим се да се отворят сърцата на управниците така и на всички българи, за да може светлината на истината, която е Исус Христос, да ги освети. Ние изговаряме за България и българския народ светлина. Живот, истина, праведност и благословение. Амин. Молиме се за Израел, Господи. В Псалом 2.8 казва: поискай от мен и аз ще ти дам народите за Твое наследство и земните краища за Твое притежание. Искаме този народ. Нека да не искаме още народ. Искаме този народ, Израел и България, да бъдат под Божията протекция. Ние благославяме Израел, земята и народа му, който е като млад лъв, който е легнал и се е разпрострел върху земята си. Бог е верен да изпълни и ще изпълни намеренията си,
които има за еврейския народ и за държавата Израел. Халелуя! Царят на царете ще управлява и народите от Сион, и всички народи ще му се покоряват според записаното в Еремия 32, 37 до 39. Ето ще ги събера всичките страни, където ги бях изпъдил в гневът си, в яростта си и в голямото си негодование, и като ги върна в това място, ще ги населя в безопасност. И те ще ми бъдат народ, и аз ще им бъда Бог. Ще им дам едно сърце, един път, за да се боят от мене, винаги за тяхно добро и за доброто на чадата им след тях. Ще се радвам за тях, като им правя добро, и ще ги насъдя здраво в тази земя с цялото си сърце и с цялата си душа. Господи, благослови пастора на тая църква и неговата съпруга да бъдат верни на Тебе, да бъдат последователни в проповядване и вършене на истината, да бъдат всеотдайни, с любящи сърца към Твоите чада. Дай им дух на мъдрост и откровение, за да Те познаят. Молим се за единство в духа и заставаме като църква срещу атаките на Сатана, срещу водачите, не само в тая църква, но и във всички църкви. В името на Исус Христос, тази сутрин ние връзваме всяка негативна сатанинска сила, която крои планове да краде, да убива и да съсипва. В името на Исус ние им заповядваме да стоят далеч от нас с властта и авторитета, която имаме в Исус Христос. Ние им заповядваме в името на Исус да бъдат под нашите нозе. И нито едно оръжие, скроено срещу нас, няма да успее. Молиме се за сестра Стефанка. Физическо и духовно изцеление. Извикваме Божие чудо за изцеление на краката й. И ние вярваме, и тя вярва все повече и повече, че Бог иска да се прослави в нейния живот. Молиме се за сестра Елена и нейната внучка Полина. Духовно и физическо изцеление. Извикваме нови бъбреци за Полина. Извикваме чудо, което да стресне невярващите. И те да разберат, че наистина тук има жив Бог, който върши чудеса и сега, и сега. Исус е същия. Вчера, днес и завинаги. Молим се за семейство на сестра Цецка. Бог да вземе контрол и власт на душите в този дом и да се изпълни волята Му за всеки един от тях. Амин. Молиме се за родителите на сестра Дори. Духовно физическо изцеление. Нейната сестра, нейният брат да дойдат при нозете на Исус и да се поклонят. Отворени сърца за покаяние. Добра почва за приемане на Словото. Да се прослави Господ в живота им. Пълно възстановяване на здравето на сестрата на Дори. Молиме се за сина на пастора, за Илия. Бог да му даде дух и покаяние, за да познае Исус и да се спаси.
да повярва с целия си ум и цялото си сърце и да бъде по-вярващ от баща си. В името на Исус. Възстановяване взаимоотношения между баща и син, според както казва Словото. Ще примиря сърцата на синовете с бащите. Господ да спре всеки дух на разделение и всеки дух, който издига крепости в семействата, между родители и деца. В името на Исус се молим и благодарим. Амин. Някои от вас знаят, други не. Нали, мъжът ти е невярващ и тя напоследък така се засилиха атаките срещу нея доста, особено покрай Великден, нали, с викане, крещене, груби думи, въобще пълно неразбиране и тя много плачеше и страдаше и така. Но слава на Бога, какво прави Бог? Тя, нали, не престава да се моли за него, ние я подкрепяме и така. И веднъж чува думата покорство. Само това чува. Какво, Господи, да правя? Нищо, покорство. И тя какво решава и му казва тази седмица: Мирашко, ти знаеш колко обичам да ходя аз на църква, обаче тази седмица няма да ходя и парите, които ги дам, нали, които бих ги дала, ще ги дам на тебе да си направиш колата, да си купиш гуми и така нататък, нали. И една сума, не знам от каква сума, някъде 70-80 лева или нещо такова. И Рашко бил толкова докоснат от това нещо, той въобще не очаквал, нали, такова нещо, защото между тях само скандали разправи. Напоследък нищо не казал, обаче на другия ден казал: ами казва, аз в неделя ще ходя на риба в Козлодуй, защото най-близкият град, където има църква до Бяла Слатина, това е Козлодуй. И аз казах, ще ходя с моят братовчет на риба в Козлодуй и ако ти искаш, знам, че много обичаш да ходиш на църква, аз казах, ще те закарам и тебе и баща ти, ще ви заведа на църква в Козлодуй. Просто това е толкова невероятно. Той не искаше да чуе, тя го молеше със сълзи: Рашко, моля ти се на Великден, заведи ни в Козлодуй с колата. Той отказа, въобще станаха големи скандали там и така. Но цялата слава за Исус, това е просто невероятно. И още едно свидетелство само за една. Да даваме, не само да искаме. Да. И това е просто, тя е толкова щастлива сега, че цялата слава за Исус. И една минута още едно свидетелство. Тази седмица Бог допусна такава проблеми с зъбите, търпях болки, така да не ви отекчава. Но цялата слава за Исус, Господ ми даде 2 часа време, аз да си говоря с зъболекарката и тя така слушаше и приемаше за Господ. Това беше повече от невероятно. От 7 часа като отидах, в 10 си тръгнах и почти цялото време е било за Господа, а за зъба ми на съвсем малко. Благодаря на Бога. Да. Това е чудо. Втората вълна на съживление. Ние вярваме във втората съживителна вълна. Първата беше 90-та година. Народа излезе от една опресия на духът на комунизма, който отне материалните блага на хората, който ги набута в копторите, заводите прашни, мръсни, който им даде хляб толкова, колкото да могат да дойдат утре пак на работа. Хората, измъчени от тези неща, изведнъж беха толкова зарадвани, че това бреме се махна от плещите им. Обаче това бреме, което се махна от плещите им, те не можаха да разберат какво е и как да го запазят, как да запазят свободата си, и влезаха под ново робство, още по-голямо, още по-тежко. И сега вече идва време, когато хората се усещат, че не е и това, което те са надявали, че смениха 10 правителства и нито едно не можа да им донесе онова, което им обеща. И които са по-умни и средно интелигентни, казват: чакай бе, добре, тук 20 години нищо не стане. Каква ми е гаранцията, че след следващите 20 години ще стане? А каква ми е гаранция, че като 5-6 хиляди години не е станало, каква ми е гаранция, че ще стане по този начин в света? И хората започват да си задават въпроса: има ли друг начин, освен този? И тогава, ако някой от нас е достатъчно разумен и покорен на Бога и отиде и благовества и казва: има начин, не дей, човече, да оставаш без надежда. Исус Христос е умрял за тебе, за да ти даде радост и щастие,
за да ти възвърне ограбеното от дявола, за да те възстанови в позицията на личност, която има уважение както към себе си, така и към другите. Да те очовечи, защото това е човекът Исус Христос, който е пример за всички човеци. Извън Него няма добро, пише Словото на Бога. Аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отец ми, освен чрез мене. Никой не може да получи истинското благословение и трайния имот, освен чрез мене. И всичко това, което е наблъскано в главите ни, че е религия, че е заблуда, че е губене на време, е абсолютна лъжа. И тази лъжа ние разрушаваме като проповедници в главите на хората и разрушаваме крепостите, които дявол е издигнал в техните глави, за да ги зароби. Вие усещате робството, но има и свобода, която е толкова реална, толкова възможна, колкото и робството, което хората живеят. Какво избираш? Свобода или робство? Той казва, ще познаете истината и тя ще ви направи свободни. Свобода, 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 свобода. Искам да съм свободен. Още като малък бех толкова чувствителен към свобода. Значи, ако ме затвориш и ме вържиш в затвор, ще избуша кочината. Когато бех в казармата, аз много се биех. Сега се бие с демоните, преди това се биех с хора. И в казармата набих един, а ние сме спорт народ, а гребци, той беше, може би, с една академичен гребец, обаче мек, духом мек. Ударих го, изкарах му въздуха, вкараха ме в ареста. Гарнизонният арест беше тук на Хемус. И 5 дена, беше декември месец, няма прозорци, нарове, няма ли го, ти си с един шинел, няма топлина, ти не можеш да заспиш по никакъв начин, защото студа сковава костите ти. Сутринта ти изкарват на работа някъде, ръцете ми беха до тук мръсни, 5 дена не си се мил, не можеш да си миеш ръцете, нито очите, нито нищо. Арест. Искам да ви кажа, че тогава светът все едно беше свършил за мене и аз си помислях, ако ме сложат 10 или 20 години, аз на първата година съм мъртъв. Аз няма да издържа. Свободата е най-ценното нещо. И Дон Кихот е казал, свободата, Санчо, е най-висшето благо, с което Бог е дарил човека. Защо да я губиме? Като има начин да я опазиме. И точно това ще бъде проповедта ми тази сутрин. Как да опазиш свободата си или как да живееш с вяра. Римляни, отворете си Библията на Римляни 5:17. И там Словото на Бога говори много интересно нещо. Защото ако чрез прегрешението на единя смъртта царува чрез този един. Вижте, хората на тази земя умират, но те не знаят нито защо умират, те не знаят нищо защо са се родили. Това е животински начин на съществуване. Едно животно не знае защо се е родило и не знае защо да умира и не знае, че го хранят в кочината, за да го заколят само. То не знае. Нито пилето знае, че го отглеждат и го хранят само за да го заколят. Обърнете внимание, чрез едно прегрешение, откъде е дошла смъртта? Чрез едно прегрешение на един човек, смъртта царува в целия свят, на всички хора, всички нации, всички човешки същества, дори и животни. Чрез прегрешението на един човек, каква сила има греха само чрез един човек? Аз имам чувство, че ако отидем горе на небето, Адам ще бъде и Ева ще бъдат в някаква клетка, такава, защото всеки, който отиде горе, ще иска да ги удари. Защото всички страдания, мъки, болести и ужаси, осъкатявания в този свят са дело на този грях и на този човек. И имам чувство, че ще има големи, ако е дам горе, ще има бодигардове навсякъде около него. Алелуя! Алелуя! Искаш ли да живееш вечно?
Искаш ли да започне тази идея, която поставям като семе в вашите сърца, да започне да зрее и да става реална? Искаш ли да се движи с огнени колесници и с скоростта на мисълта по галактиките? Даваха по телевизията преди време, гледах един човек в Стара Загора ли беше някъде там по средата на България или от Казанлък, който са идвали извънземни, мисля, че Карбовски ли го даваше, извънземни същества идват в неговия дом. И казва, показаха ми една карта. И аз ги питам откъде сте и те показват на тая карта, звездна карта. И казва, ние сме от тук, а вика, аз къде се намирам на тая карта, земята, и те казват, ти си тук. Значи някъде е светлинни години разстояние и казва, ние идваме от тук и заминаваме еди къде си. И той го разказва като реално преживяване. След това разказва едно друго преживяване, че, вика, нощно време, като си легне в гардероба някой лупа, дум. Отварям, ставам, гледам, отварям гардероба, няма никой. Пак си лягам, пак загасвам лампата и дум. И казва, не си спомням точно по какъв начин е разбрал, че това дърво, от което е направен този гардероб, на това дърво са извършили голямо престъпление, обезглавили са цяло семейство. И е потекло кръв там и той дух, който е бил, е преминал чрез материята и е стигнал до неговия гардероб. Случки незнайни и земята и небето са пълни с изненада за нас човеците. Но нашата работа не е да се роиме толкова в тези тайнствени сили, които се случват. Нашата работа е да гледаме Евангелието. Евангелието, което сега ще ви донесе блага вест и ако вие приемете, вие ще бъдете свободни. Ако чрез прегрешението е единия, смъртта царува чрез този един, то колко повече, кажете, колко повече, то колко повече тези, които получават изобилието на благодата. Кажи, изобилието на благодата. Получавам изобилието на благодата. И дарът на оправданието ще царуват в живот чрез единия Христос. Ако ти царуваш в живота си, дявола не може да царува. Ако ти управляваш живота ти, депресията не може да те управлява. Ако ти управляваш живота си, бедността не може да те управлява. Ако ти управляваш живота си, болестта не може да те управлява. Как да управляваш живота си? Ето тук пише, колко повече тези, които получават изобилието и дара на праведността, ще царуват в живот чрез единия Христос. Когато получа изобилието на благодата и дарът на оправданието. Оправданието е дар, оправданието е дар, оправданието е дар, оправданието. То не се получава чрез твоята работа. То не се получава чрез твоите дела. Подарък не го работиш, подаръка го приемаш. Ти не прекарваш време и часове и теготи, за да получиш този подарък. То е даденост. И ако вие сте станали, когато сте станали християни, вие сте получавали много повече подаръци, отколкото когато са били в света. В света трябва да си го изработиш, трябва да си го заработиш, трябва да платиш цена. При християнството цената е платена. Дарът. И ако дяволът атакува две неща. Две неща атакуват дявол в църквите, така че църквите да не разберат това нещо. Това е изобилието на правдата, изобилието на благодата и дарът на правдата. Две неща, ще ги повторя 10 пъти, ако трябва. Две неща атакуват дявола в църквата да не се разберат и да не се повярват. Това е изобилие на благодат, когато говориме, казваме думата изобилие. Какво си представяш ти? Изобилие значи много. Много повече, отколкото имаш нужда.
Изобилие е много повече, отколкото имаш нужда. Достатъчно е това, което имаш нужда. А изобилие е повече от нуждата ти. Ако аз съм дявол, разбира се, той не е толкова красив като мене, ако аз съм дявол, какво ще атакувам първо? Изобилието на благодата в църквата, да не се знае нищо за нея и да не знаят нищо църквата, да не знае за дарът на правдата. И какво ще им дада? Ще им дам праведност чрез дела. Ще ги науча да си мислят, че са праведни, ако вършат праведни дела. Точно това, аз ви говорих за закон и благодата веднъж. Закон, какво е закон и какво е благодат? Законът те задължава и законът е даден само за да те осъди, защото няма праведен нито един, и закона идва за да докаже, че не си праведен и не си достоен и не си в състояние. Законите в тая държава за какво се правят? Те се усетиха, започнаха да правят закони след закони. Защо? За да ви вземат парите. Дявола знае, че вие не можете да изпълните закони. Рано или късно, всеки път и всеки един от нас някъде нещо греши. Самите полицаи, които гледат закона и спазват закона, те също грешат. Президентите от Народното събрание, които правят законите, те грешат най-много. Закона не те спасява, но благодата те спасява. Слава да бъде на Господа. Така че, когато ние говорим за думата праведност, нека да обърнем внимание, че праведността е дар. Праведният, Мартин Лютер на времето е казал, праведният чрез вяра ще живее. В какво да вярвам? Вярвам, че Бог ми е дал правда и аз съм праведен. Защо си праведен? Ние не виждаме да правиш много праведни дела. Защото имам подарък. Видели ли сте някой човек, който въобще не заслужава, е много лошо, обаче има, например, едни мамини синчета, баща му купува Мерцедес. Той лумпен. Баща му купува супер кола. Той въобще не я заслужава, обаче получава подарък. Други момчета се работят, трудят се, пъшкат, мъчкат, мазоли по ръцете им. Нищо нямат. Забелязали се го това в живота? Значи не става по заслуги, а по благоволение. Бащата на този бродяга благоволява в него. Той не го пита, понеже му е син, не го пита, добър ли си, лош ли си, имам пари, милионер съм, ето ти една супер спортна кола, живей и радви се моето момче. Това е в света, но принципът е един и същ. Нали, може да не е правилно, обаче този баща не те пита тебе, ти какво мислиш, дали е правилно да подарим кола на сина си? Въобще не те пита. Въобще не те пита, ти какво мислиш, дали мой син заслужава да му подаря кола? Бащата има възможности, прави подарък на сина си. И ако това е земния баща, и ако това е нечестив баща, който може би продава наркотици или прави разни други работи, за да има пари и така нататък. Ако той благоволява в детето си и му прави скъпи подаръци, колко повече Бог иска да ти направи подарък без да заслужиш. Без да заслужиш. Нещото, което дявол е посолил в главите ни. И това е от дявола, че ти трябва да си добър, свястен, праведен, чист, нали, за да може Бог да благоволи. И ако вършиш грях, Бог няма да благоволи в тебе. Само че, ако Бог се контролираше и зависеше от нашето поведение, нито един няма шанс, не може да се класира. И Бог го знае това нещо. И тогава Неговата любов никога не може да стигне до нас, защото нашите дела винаги ще препятстват на Неговата любов. Бог никога не може да ти даде, ако Той чака ти да си праведен чрез делата и постъпките си. Алелуя!
Усещате ли на къде ни води Словото? Колко повече? Колко повече сега? Кажете ми, ако един грешник каже, аз се отричам от греховете си, променя ли се неговото състояние? Без да има предвид жертвата на Исус. Ако един грешник казва, аз се отричам от греховете си, нали, съжалявам за моите грехове, става ли праведен? Не. Хора, които не са приели Исус Христос за личен спасител посмъртно, никога не може да станат праведни. Колкото и да се отричат от греховете си. Тогава защо ние мислиме, че ако сгрешим, след като сме станали праведни, ако сгрешим, ние ставаме неправедни? Тоест, правдата я получаваш като дар. Ти не работиш за нея. Ти не я получаваш чрез дела, не можеш да я загубиш чрез дела. Защото не си я получил чрез дела. Сменили сте? Ако това го разберем, казвам ви, ще падне товар от гърба ни и нашето съзнание ще бъде променено да мислиме не за греховете, а за правдата. Защото ние сме греховно мислещи същества в църквата, което е абсолютно грешно и неправилно. Ние мислиме само за грехове, ние гледаме хората за греховете им, ние ги изобличаваме, ние ги коригираме, ние се измъчваме заради собствените си грехове и това е греховно съзнание, което Господ вече е премахнал, но ние не го знаеме. Ние не го знаеме, защото не ни е проповядвано. Защото не ни е казвано. Но аз като се зарових в тия неща и съм пребъдвал и от доста време, аз ви проповядвам от един месец, може би два, за праведността. И тук открием нещо невероятно. То колко повече тези, които получават изобилието на благодатта. Как получаваш ти изобилието на благодатта? Когато протегнеш ръцете си и го вземеш. Как ще получиш нещо, ако не си протегнеш ръцете да го вземеш? Тук не се казва, че трябва да работиш, за да си много честен, да си много искрен, да си се много покаял, да си се много посолил главата с пепел, за да може Бог да благоволи в твоето човешко смирение. Тук казва, праведният ще живее с вяра. Как получавам аз изобилието на благодата? Вярвам, че изобилието на благодата е върху мен. Приемам изобилието на благодата. Приемам дарът на правдата. Така се приема от Бога. Ти не работиш за нищо от това, което Бог, ти не си работил, за да може Христос да умре за тебе. Ти не си работил и не си се трудил, за да може Исус Христос да увисне на кръста за тебе, защото си много добър и трябва да те спаси по някакъв начин. Господи, благодаря ти. Когато кажеш на един човек, дори християнин, ти си грешен, много лесно вярва. Да, всички сме грешни. Какво да се прави? Всички сме сгрешили. Когато кажеш на един християнин, ти си праведен, още не съм. Старая се, брате. Какво се стараеш, бе? Какво толкова си се застарал? Какво си намислил да правиш? Старай се. Ти не можеш да се стараеш за подаръка си. Ти можеш да се стараеш за наградата си. Ако трябва да получиш награда, ти трябва да се стараеш. И наградата за твоето старание е някаква там изчислена награда. Но за подаръка не можеш да се стараеш. Алелуя! Алелуя! Сега ще го потвърдиме с един пример, който е даден в Библията за нашия отец Авраам, който отец на всички вярващи
И тук ще видим пример как Бог гледа на него. Обърнете на 4 глава Римляни, от 1 до 5 стих. И тъй какво ще кажем? Че нашия отец, вижте какво се казва, отец Авраам е придобил по плът. Защото ако Авраам се е оправдал с дела, има с какво да се хвали, само не пред Бога. Обърнете внимание. Не знам как го тълкувате това изречение, тук пише има с какво да се хвали. Значи ние може да се хвалиме. Ние може да се хвалиме пред човеците с добри дела. Да, ние можем да се хвалиме. И там, където Яков казва, вяра отделена от дела е мъртва, значи ние пред човеците можем да показваме, че вярваме чрез делата си. Човеците не виждат духовното ни състояние, за да разберат дали сме вярващи или не. Те трябва да видят нашите дела. И това е за човеците. Защото Словото на Бога казва, че трябва да се намерим угодни пред Бога и пред човеците. Нали така? Но когато говорим за Бога, ти не се явяваш там с дела. Ето, тук пише за Авраам. Когато говорим за Бога, ние се явяваме само с вяра в това, което Той е направил. Никъде не можеш ти да кажеш какво ти си направил пред Бога. И да се похвалиш и то да бъде прието. Никъде няма да видиш цялата Библия. И каза, понеже какво казва Писанието? Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. А на този, който върши дела, наградата му не се счита като благодеяние, а като дълг. Тоест, ние сме длъжни да вършиме дела, но не трябва да си мислим, че те са достатъчни, за да бъдем приети и оправдани от Бога. Защо? Защото ние вече сме оправдани преди 2000 години и Божиите очи, ако гледаме като Бог на себе си, ние ще бъдем свободни. Защото казва, греховете ви и престъпленията ви няма да считам вече, няма да помня. Направило ви впечатление това слово, няма да помня. Няма да помня. Ако Бог каже, че няма да помни, значи няма да помни. Защото Бог не е лъжец, Бог не е лицемер, Бог е свят и праведен и добър. Това е блага вест, хора. Това е сладко за душата. Това ти дава голяма надежда и ти дава достъп до трона. Ако ти си праведно осъзнат, а не греховно осъзнат, тогава ти ще можеш много повече неща да получиш от Бога. Ние идваме при Бога някой път като бито куче, защото ние знаеме, че преди един ден или преди половин час сме правили глупости. Нали? Ние знаеме и се молиме, обаче се молиме като такова, все едно чакаш момент, всеки момент да те тресне някой по главата с нещо. И ако сте забелязали, когато сте правили много такива грешки и грехове, изведнъж на другия ден ви се случват хубави работи. И вие не можете да си обясните и някак си се обърквате. Защо ми се случва? Сигурно Бог по-късно ще ме накаже. Ние чакаме наказанието, ние вярваме в наказанието, ние приемаме, че наказанието ще дойде и сме наказателно съзнателни. А не вярваме, че Исус Христос понесе наказанието заради нас. Затова ние не можем да се зарадваме истински, защото знаем и очакваме Той все пак, праведният Бог, да види колко ние не сме достойни и един ден сигурно Той ще изпрати Сатана да ни оправи пътеките. Това са религиозните мисления в религиозните глави, които дявола е посял, тези извратени сатанински доктрини. Така че, праведността не идва от дела, а идва от благостта на Бога.
Той те нарича праведен поради Неговата благост, не поради твоите заслуги и дела. Колко е благ Господ, и това е истинската безусловна любов. Ако Той ти поставяше условие, трябва да бъдеш такъв, това не е безусловна любов, това е условна любов. Аз ще те обичам ако. И тук вижте какво казва. Алелуя! Алелуя! А на този, който върши дела, наградата му не се счита като благодеяние, но като дълг. А на този, който не върши дела, обърнете внимание, а на този, който не върши дела, а вярва в онзи. Веднага в нашия ум идва, добре, как аз като не върша дела, па ще вярвам? Пити Бога. Тук е записано, нали, вярвам в тази Библия, че е истина. А вярва в онзи, който оправдава нечестивия. Аз съм нечестив човек, как ме оправдал Бог? Като съм повярвал, че ме е оправдал. И ще видим това как се, защото в нашите умове сега, чакай сега, какво ни говориш тук, нали, тия неща май не се връзват много с поведението и с делата на човешки живот. Ще видиме. Ще видим по-надолу. Значи, Бог оправдава неправедния, а оправдава нечестивия. Ало? Има ли някой вкъщи? Кой живее тук? Той не може да живее, ако не съм оправдан. Вижте, основата за нашето оправдание е правилна. Защото ние не мислиме за Божите дела достатъчно сериозно, като се сещаме, че за да може да ме оправдае Господ, праведният Бог, Той трябва да има праведна основа. Праведният Бог не може да каже, ти си грешен, обаче ела при мене, нали, няма проблеми с греховете ти. Той не може да каже така, защото веднага казва, праведният Бог, нали, оправдава нечестивия човек, просто е и така. Той трябва да има праведна основа. На каква основа ме оправдава? На основата на Христос. На основата на платената цена. На основата на пролятата кръв. На основата на толкова Бог възлюби света, че даде своя единороден син. Алелуя! Даде. Исус Христос, какво пише в Библията? Че взе всичките грехове на целия свят. Целият свят е оправдан. Сега, там дават подаръци. В операта некъде дават подаръци по случай някакво честване. Всички хора, които отидат там, ще могат да си вземат подаръка и този подарък е много скъп и много луксозен и техното имотно състояние ще се подобри, примерно. Некъв супер милиардер, примерно, раздава по 50 000 евро на човек. Всеки човек, който отиде там, ще получи подаръка. Ще си промени живота. Но хората, които не отидат, то е било и за тех, пари имало достатъчно, но те не са отишли, не са повярвали, че някой си дава 50 000 евро. Е така. И сега, ако ви кажа, сигурно нито един няма да повярва. Затова и не получавате 50 000. Защото не мога повярвате. Първо се вярва, след това се получава. Тие хора, които не отиват, не че Бог не е промислил за тях, но те не идват при Исус, затова те не получават дарът на оправданието. А не защото те са по-грешни от другите. Словото на Бога казва, че Бог е Бог на изобилието. Когато ти посееш едно семе, никога Бог не ти връща едно семе. Когато ти посееш една семка от ябълка и това дърво расте и стотици ябълки с десетки семки вътре в тях, ти се връщат обратно. Когато ти посееш
в Божието царство, твоите финанси, винаги Бог ти връща, ако ти си го направил с радостно сърце. Винаги! Затова аз сея и се радвам и успявам и съм благословен и колкото повече сея, толкова повече ще пожъна. Така казва Господ. Защото казва, ти, който учиш другите, учиш и себе си. Да, аз се уча себе си, научил съм се и сега се уча да се и повече. Защото това е пътя в Божието царство за успех. В сатанинското царство е колко повече заграбиш, колко повече вземеш, толкова повече ще имаш. И това го правят нечестивите, непокаяните, незнаещите, невярващите, но тези, които вярват, колко повече дават, толкова повече ще имат. Това е царството на Бога, в което няма криза. Давай и ще ти се дава. Добра мярка, стърцена, стъпкана, препълнена в пазухата. Давай любов, ще ти се дава любов. Давай радост, ще ти се дава радост. Каквото даваш, ще ти се върне изобилно. Ууу! Не има ли сърца, които да се зарадват тук? Или не сте го разбрали? Ще го повторя. Сега, трябва да преместиме мозъка си от това, какво вършиме. И трябва да сложиме мозъка си в това, какво вярваме. Защото ако ние вярваме правилно, ще вършим правилни дела. Това, което е в сърцето ни, това ще бъде животът ни. Ако в сърцето ни криви учения, криво вярване, криво схващане, тогава и делата ни ще бъдат криви. Ако ние сме насочили вниманието си към нашето поведение и нашите дела, за да се представиме добри пред Бога, ние винаги ще се явяваме пред Него с гузна съвест. Ти можеш да излъжеш човеците, но не можеш да излъжеш Бога. И понеже знаеш, че не можеш да излъжеш Бога, и понеже знаеш, че Бог те видял винаги и навсякъде, където си бил, ти знаеш, че си сгрешил и от тук нататък, само до тук си стигнал, ти си с гузна съвест пред Бога. Ти не можеш да получиш от Бога с тази гузна съвест. Защото ти не разбираш, че Бог не гледа на тебе така, както ти гледаш на себе си. Ти не разбираш, че Бог не помни делата ти. Ти не разбираш, че Бог те оправдал вече. Ти не разбираш, че Неговия син наистина, защото ти знаеш, че е умрял, но не го разбираш, че Исус Христос като умрял е платил всичко. Всичко. Ти само трябва да вярваш. Праведният с вяра ще живее. Колко интересно. Евангелие. Толкова е сладко, толкова е хубаво, че на вярващите им е трудно да повярват. Толкова са забъркани в религия, толкова са забъркани в теологични концепции, че не могат да повярват тази проста истина, че Бог не държи сметка за греховете ни. Сега. Добре, брат Станиславе. Вижте, той е дух, който беше по времето на апостол Павел. Казва, добре, брат Станиславе. Значи ти ни казваш, че ние може да си грешим, колкото си искаме, и Бог няма да ни държи сметка. На такива осъждението им е справедливо, казва апостол Павел. Защото те не разбират какво той им казва. Внимавайте да ви обясня как нещата работят. Когато аз вярвам, че съм праведен, аз не се стрема към грях. Аз, праведният човек, видели ли сте истински праведен човек да търси да греши? Да иска да греши. Един светия, който отишъл в планината и се изолирал от всичко, за да търси Бога, да търси публични домове, да търси злато и сребро, власт и позиция. Видели ли сте някъде такъв светия? Но той не е праведен, защото живее така. А той живее така, защото е праведен. Разбирате ли, ако ние повярваме, че сме праведни, живота ни се променя чрез нашата вяра.
Първо е вярата, после са делата. И то за пред човеците. Ако аз вярвам, примерно, аз се покайвам на смъртното си легло, половин час преди да умра, аз се покайвам, като искрено приемам Исус Христос за личен спасител. И аз не следявам небето, без да съм извършил нито едно добро дело. Бил съм убиец, мръсник, кожодер, блудник, престъпник. И половин час преди да умра на смъртно си легло, някой идва и ми говори за Исус. И аз казвам да. И го приемам. Имах един братовчет, който пиеше много. Не беше лошо момче, но пиеше много. Веднъж приби баща си, защото и баща му беше пияница. Вършеше неща много. Разболе се от рак. И той каза, отидох, молих се за него и го така насърчавах го. И той каза, ако Бог ме изцели, аз ще отида в църква, аз ще направя църква за него. Не можа момчето защото сигурно неговите думи, неговите обещания, Бог е видял колко са възможни. Но той повярва в Бога. Той прие Бога, защото преди това много пъти съм му говорил, той вика, айде сега. Малко си се отклонил, малко си се объркал, ама нали сме братовчеди, нали ще те понася. В този момент на смъртно си легло, от рак умираше момчето, моя възраст, набори сме. Той даваше обещания на Бога, той вярваше в Бога. Това му се счете за правда и той е горе в небето. Сигурен съм. Щом изповядаш с устата си и повярваш в сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. И той е спасен в последния си момент. Слава да бъде на Бога! Слава да бъде на Бога! Всеки ден ние приемаме благодат, защото пише в Йоанна, в Евангелие на Йоанна, 1 глава, законът дойде чрез Моисей, т.е. законът беше даден чрез Моисей, а благодата дойде чрез Исус Христос. Благодата дойде лично, а законът беше даден. Аз мога да ти пратя писмо и мога да дойде лично при тебе. Това са две различни неща. Едно е да ми четеш писмото, друго е да разговаряш лично с мен. Ако ти е приятно, разбира се. И казва, той ни даде благодат върху благодат. Какво значи благодат? Благодат означава дава ти незаслужена милост върху незаслужена милост. Незаслужена милост върху незаслужена милост. На мене и на тебе. Затова ние, когато се гледаме като престъпници, ние наскърбяваме Божието сърце. Когато ние се гледаме като той е лош, он е лош, той е такъв, он е такъв, всички сме го правили, покайваме се, съжаляваме, отричаме се и Бог казва, простено ти е, вече, преди 2000 години, само се радвам, че ти се усещаш все пак. Усещаш се, че Бог не гледа на тия хора, които вършат лоши дела, както ние гледаме. Защо те вършат лоши дела? Защото са младенци във вярата. Когато човек върши в църквата, все пак допуска грешки, те просто не са пораснали във вярата, не са познали правдата и благодата и затова те са младенци, трябва да ги храниш с мляко. Но не можеш да кажеш, ти си грешник, защото не е верно, той е праведен. Независимо, че е извършил неправедни дела, той ги върши, защото не е пораснал в познанието на правдата. Ако той познае правдата, делата спират да се случват. Защото, ние живееме според това, което вярваме. Ти си такъв, какъвто вярваш, че си. Ти си това, което вярваш, че си. И ако ти искаш да се промениш, ти почваш да вярваш за себе си, според както Бог те вижда. И тогава ти ставаш такъв, какъвто Бог иска да те направи. В сърцето си, ако вярваме това, което Бог казва за мене, че казва ми, аз съм повече от победител. Да, ама аз имам хиляди неуспехи в живота и не се считам аз за повече от победител, наблюдавайки себе си. Но Той ме счита за повече от победител.
в Христа Исуса. Той ме счита. Аз не се считам, но Той ме счита. И сега, какво е по-добре да приема това, което Бог мисли за мене, или това, което аз мисля за себе си? Това, което аз мисля за себе си, няма нужда да вярвам, аз го знам и аз го върша. А това, което мисли Бог за мен, аз имам нужда да го вярвам. Алелуя! Алелуя! Ако вярваш, че си праведен, защото е писано, че Бог оправдава нечестивия, ако е писано, че оправдава, значи си оправдан, ако вярваш, че си праведен, тази вяра е правилна и правилната вяра произвежда правилен живот. Вярата ти произвежда и понеже ти вярваш, че си грешник, все повече и повече грешиш. Сега, може да не го сванеш за един ден, може да не го сванеш за един час, но добре е да го схванеш, за да си спестиш много неприятности в живота. Добре, аз да го схвана, за да не изпадам в депресия от време на време за това, че не съм могъл да направя нещо. Не съм могъл, защото не съм повярвал, че мога. Не си направил това, защото не вярваш. И не вярваш, че има един, който е дошъл да те спонсорира. И те спонсорира всеки ден и всеки час. Да бъде слава за Неговото име. Когато вярата в праведността произвежда правилен живот, не се притеснявай за святостта. Святостта е плод на праведен живот. Пак ще го повторя. Светостта е плод на праведен живот. Тя също е дар, обаче правдата е корена, святостта е плода на дървото. Праведността произвежда праведни дела и ни води към святост. Ако ти слушаш нещо, ти трябва да го вярваш. И затова Бог казва, внимавайте какво слушате. Не всяка проповед, не всеки проповедник, не всеки свещеник ще ти каже правилните неща. Много хора си го измукват от пръстите. Но това, което тук пише, това е истина. И тук пише, че си праведен. И ако не вярваш, прочети си го 1500 пъти този стих, където пише, че Бог оправдава нечестивия и където пише, че правдата е дар. Какво ще стане? Какво става, когато грешим? Примерно отивам и ми се допушва, скривам се некъде, след църква отивам, паля си цигарата и пуша. Какво става, когато го направя? Веднага идва дух на вина и аз казвам, Господи, ти сигурно ме виждаш, ама аз не мога да спра да пуша. Пуши ми се, ще полудея, ако не запаля една цигара. Това си мислиш или, говориме за пушачи, тук няма такива, защото Бог ги освободи. Тие, които не искаха да се освободят, напуснаха църквата. И така. И ти почваш да се притесняваш. Отиваш на църква, вече си гузен, слагаш разни хапчета, за да не те померишат, да не те подушат, че си пушил. Някой по-чувствителни ноздри, като на моята жена, подушва от разстояние. Не можеш да се скриеш, хората почват да шукат, той пуши и ходи на църква, значи той не е добър човек. Какво да правим с него? И така, последствията на греха се развиват много явно в църквата. Когато запалиш цигара, ти казваш така, аз съм праведен в Христос Исус. По-добре е да кажеш, аз съм праведен в Христос Исус, отколкото да кажеш всички тия глупости, които преди малко ви казах. Защо? Когато кажеш, аз съм праведен в Исус Христос и пушиш цигара, силата на правдата идва върху тебе и тя атакува този грях. Когато ти изповядваш праведността,
Силата на Бога идва и атакува грехът ти. Сега има много младежи, които имат проблем с порнографията. Не само младежи, има и възрастни. Какво трябва да направиш, като гледаш порнография? Трябва да започнеш да кажеш: аз съм праведен в Христос Исус. По-добре е да кажеш нещо, отколкото да седиш и да мълчиш и да гледаш. Нали така? Защото това е истина. Дори когато гледаш порнография, истина е, че ти си праведен. Само, че ние си пораснал в познаването на правдата. И ако ти го казваш, един момент събужда се и този грях и това желание е изчезнало завинаги и ти си го намразил с цялото сърце, защото мястото на греха е заето от правдата на Бога. Но ти трябва да я призовеш тази правда и трябва да я призоваваш дори в центъра на най-голямия ти грех. Призовавай праведността на Бога, която само чрез вяра ти можеш да приемеш. Аз съм праведен! Не защото върша праведни дела, а защото вярвам, че съм праведен. И колкото повече вярвам, че съм праведен, толкова повече делата ми нечестиви бягат от мене. Нечестивите дела бягат от праведните и се насочват към грешните. И когато ти изповядаш, че си грешен, тогава нещата ти се случват. Когато не прощаваш на някой и не можеш да простиш, и се мъчиш, и се дисциплинираш, и се молиш, и постиш, и правиш всички усилия на волята си да направиш, да простиш, защото знаеш, че Бог ти е казал да простиш, и ти се чувстваш през цялото време неуспешен. Трябва да кажеш: аз съм праведен в Христос Исус. Аз мога да прощавам. Алелуя! Бог ме прави да мога. Аз съм правдата на Бога. Кажи: аз съм правдата на Бога. В Христа Исуса. То не зависи от мене. Зависи от Него. Алелуя! Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Сега ще разгледаме няколко стихове тук в Битие. Отворете си Битие 12. Да видите, да потвърдиме това, което ви казвам, че всъщност е Божият промисъл за нас. Авраам, който е отец на вярващите, 12 глава от 11 стих, ще разгледаме една случка с праведния Авраам. Когато се приближи към Египет, рече на жена си Сарая: виж, знае, че си жена красива, наглед. Египтяните, като те видят, ще рекат: тя му е жена, и мене ще убият, а тебе ще оставят жива. Кажи, моля, че си ми сестра, за да ни бъде добре покрай тебе и да се опази животът ми пред твоята дума, поради твоята дума. Авраам говори и учи жена си да лъже. Представям си, ако отида някъде на гости в някои хора и кажа на жена ми: кажи, че не си ми жена, а си ми сестра. Тя ще ме погледне с такъв поглед, че ще ми слезне сърцето в петите. Тя и без това се съмнява в много работи, но ако и кажа: кажи, че не си ми жена, ще ме пита: защо ти имаш някакви намерения тук? И кой знае какви дяволи ще минат през ума ти. Но жената на Авраам се съгласи. Праведният Авраам в момента лъжеше. И той научи жена си да лъже. И гледайте какво казва. И като влезе Авраам в Египет, египтяните видяха, че жената беше твърде красива, видяха и фараоновите големци и я похвалиха на фараона. Един, който има власт, ако чуе, че има нещо хубаво, първото е за него. И него не го интересува, защото има власт. Ние имаме най-голямата власт на земята. Алелуя! Ние имаме най-голямата власт на земята, само трябва да го разбереме. Защото Бог даде на Авраам да управлява преди падението и каза чрез Исус Христос, тия, които повярваха:
давам ви власт на цялата сила на врага, да настъпвате на змии и скорпи и нищо няма да ви повреди. И църквата се занимава само с болести. И както и да е. И заради нея той стори добро на Авраам, като прибави овце, говеда, осли, слуги. Бог допуска лъжеца в момента да бъде благословен с овци, говеда, камили, богатство и пари. Много съскат сатанистите, когато видят, че ние сме благословени в нещо. Когато Бог ми казва да си подаря колата и Бог ми даде толкова коли, хората казват: ще на мен ли ми даде Господ кола? А само на тебе, ти правиш някакви далавери там с американците. Викам, те не са ми от Америка. Там е много далече да ги прекарам. Но вижте, Авраам беше благословен. Овце, говеда, осли, слуги, слугини, ослици и камили. Но Господ порази фараона и дома му с тежки болести поради Авраамовата жена. Той поразява неправилния човек. Фараона не беше с нищо виновен. Фараона си имаше свободата по закона да го прави това нещо. Той е взе, защото му е сестра и смяташе, че прави добро и правят сватосване. Нали? И те ще се радват. Фараона беше абсолютно невинен и Бог го порази него. Фараона е представител на всички нечестиви хора. Ние сме представители на вярващите хора и на праведните хора. Където отида, бъркат, ако ме закачат, бъркат зеницата на окото му. Където ти отидеш, ако някой те закача, бърка в зеницата на окото на Бога. Повярвай го това нещо, за да се изпълни в живота ти. Ние сме Божията зеница на този свят и ние трябва да се държиме като такива. Ще се държиме като такива, ако повярваме, че сме такива. Ако ти си мислиш, че си едно нещастно, усъкатено, болно, страдащо същество и дано Бог покаже милост, можеш и да задаваш такива глупави въпроси и да имаш такива загубени претенции, след като си наречен син на Бога или дъщеря на Бога, да казваш: ама дано, може ли Бог любящия да не даде всичко за детето си? Каква е причината, че хората погиват в такива страшни мъки и болести? Неверие! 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 Непознаване на този, който умря за тях. И затова ние сме тук, за да го познаваме. Що е това, което ми стори, каза фараон? Защо не ми каза, че ти е жена? Защо ми каза сестра ми? И аз я взех, понеже Бог е праведен, и той си казва правата истина. Той ми казва: не бе, тя е жена. Бог каза истината. Бог каза на фараона, а Авраам не смееше. И фараона му определи човеци, които изпроводиха него и жена му и всичко, което имаше. Така. Алелуя. В тези стихове ние виждаме, че Авраам направи грешка, но понеже той е праведен, Бог не го осъди поради грешката му. Някои много ще ни завидат. Ще кажат: не е честно. Не е честно ти да си невярващ, глупчо, след като Исус се разпна за тебе. Не е честно. А за това, което сме ние, е много честно, защото Бог плати цената. И е честно, защото е платено. Не е честно, ако е откраднал, да ни даде нещо. Но ако е жертвал сина си да ни даде нещо, е честно. Алелуя! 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 Някои казват: и знаете ли, Сара, когато отишла при фараона, била на около 60 години. Горе-долу като моята Сара, така. Запазена е била. И някои казват: ако повтаряш греховете, пред Бога не е правилно и внимай, той ще те накаже. Гледайте един друг случай.
Да отидем в Битие 20 глава, 17 стих. Така. И Авраам се помоли на Бога и Бог изцели Авимелех и жена му. Това е края. Нека да отидем по-нагоре, където отива при друг цар, Авимелех. След 25 години и жена му е некъде на около 90 вече. Обърнете внимание, праведният Авраам беше с праведната Сара. Те са една плът. Чули моите момиче? Понеже аз съм праведен по индукция. Алелуя! Некой вика, ти си с голямо самочувствие. Естествено. Естествено. Нека да бъда във всеки момент от живота ми така, с голямо самочувствие. Естествено, Божиите синове и дъщери трябва да имат самочувствие. Баща ми е цар на Вселената, аз няма да имам самочувствие. Има ли някой тук? Ама чакай, ние не се знае дали той ще те приеме. Ходи го разправи някой друг, не на мене. Ама това е арогантно, ти трябва да се смириш. Ако аз съм приял праведността на Бога, значи съм се смирил. И ако аз не му натиквам моите грешки и болешки постоянно, значи съм се смирил. Защото несмиреният човек постоянно казва нещо на Бога, което Бог отдавна е направил. Бог отдавна го е изцелил. Бог отдавна му е простил. И той отива и му се натрапва и казва, не е верно, прости ми, не е верно, изцели ме. Все едно му казваш, не е верно. Това не е смирение, това е нахалство. И в повечето случаи сме били нахални поради невежество, но Бог знае, че сме невежи и се опитва да ни ограмоти. И казва така. Оттам Аврам тръгна към Негев, той се засели между еди къде си. Понеже Аврам казваше на жена си Сара, сестра ми, то герарският цар Авимелех прати и взе Сара за жена. Но Бог дойде при Авимелех на сън през нощта и му каза, ето ти ще умреш заради жената, която си взел. Втори път прави същата грешка. Той не си е взел поука от първата, нито си е разбрал примера на Бога, че Бог го защитава така или иначе. Пак продължава по-човешки. Праведният Аврам пак лъже. Пак Бог наказва царя Авимелех и не наказва Аврам. Още в Стария Завет Бог ни е говорил за правдата. Аврам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Ти си повярвал в Бога, не дей да се притесняваш вече Божие дете. Ма как да не се притеснявам, аз правям толкова много грешки. Започни да се гледаш на огледал всеки път и кажи, аз съм праведен, аз съм праведен, аз съм праведен. Стига си гледал на твоите грешки. Колко повече гледаш, толкова повече се увеличават. Ще те затрупат един ден, ти няма да видиш слънцето. А в същото време Бог те приканва да бъдеш Негово дете, част от Неговия дух. Така че, когато ти се чувстваш виновен, когато ти се чувстваш недостоен, това е само в твоите чувства и в твоя ум. Това не е истината на Бога за теб. И понеже ние не можем да се освободиме, да вярваме, да ходиме с вяра, ние все още продължаваме да ходиме с чувства. И там е бедата. Защото вярваме на чувствата си, не вярваме на Него. Това е гордост, това е бунт, това е непокорство. Да вярваш на чувствата си, за където Бог е казал, не вярвай на своя ум, проклет да бъде оня, който уповава на умът си. А да вярваш, защото бойното поле в човешкия ум е където Сатана дава фалшиви мисли и идеи. Той дава в целия свят, затова те са направили тия неща. Ние не трябва да го правим. Така че, вярвай, че си праведен. Библията казва, молитвата на праведния. Молитвата на праведния. Когато ти вярваш, че си праведен, ти вярваш, че за когото да се помолиш, Бог чува молитвата ти, защото Бог чува молитвата на праведния. Но ако ти не вярваш, че си праведен и си грешен, ти няма да смееш дори да се помолиш за човек, защото кажеш, абе вчера излезах от
там от буклуците, извърших такъв грях, излъгах, откраднах. И как да се моля аз за този човек? Стъпни с вяра и кажи, аз съм праведен. И утре няма повече да крадеш, нито ще лъжеш, нито ще правиш глупости, които си правил. Ти си го направил, защото не вярваш на Бога, вярваш на себе си. Бог не е движил живота ти, ти си го движил. Когато ти си движиш живота, значи Исус не си му дал право. Когато Исус не си му дал право, ти винаги ще сгрешиш. Това е естествено. Естественият човек, старият човек, Авраам, Адам, винаги ще сгреши. Плътта не желая да върши Божията воля, а се съпротивлява на нея. Така че, ще завършим с този стих. Евреи 5.13. Евреи 5.13 говори за доктрината на правдата. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в словото на правдата, понеже е младенец, а твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнения са обучили чувствата си да се съобразяват със словото на Бога. Значи, вие не сте грешници вече, вие не сте крадци, разбойници, блудници, пушачи, пиячи. Вие сте недорасли в правдата. Защо не сте разбрали учението за правда? Затова сега ви се проповядва от името на Бога учението за правдата, които са сериозни, ще се хванат сериозно и ще го изследват тия стихове и ще пребъдват върху тях, за да получат откровение, за да стане сърдечна вяра и ще се променят. Защото това слово, което ви говоря, ще ви промени живота, ако се съчетае във вас с вяра. Ето ви, Евреи 4 глава казва така. И така, понеже ни е оставено обещанието да влезе в неговата почивка. Кога влиза в неговата почивка? Когато не се боря вече да стана праведен. А вярвам, че съм праведен. Колко лесно е направено. Аз си почивам. Аз не се старая да правя правилни дела и умът ми да е само в това, какво ще направя. Умът ми е в това, какво вярвам. И тогава аз имам ум Христов. И казва, да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до тая почивка, защото и на нас, и на вас, и на тях се донесе едно благовестие, една блага вест. Но словото, което те чуха, не им принесе полза, понеже онези, които го чуха, не го съчетаха с вяра. Полза ще имаш, ако го съчетаеш с вяра, това, което днеска чуваш. Чуй го веднъж и 2 пъти и 3 пъти. Алелуя. Понеже има много ангажименти, молете се да ви вадат тия дискове, поръчайте си дискове, запиши ги на листче, за да може като седна да знам какво правя. Алелуя. Така че, завършвам с това. Ако Бог оправдава нечестивия, стига си носил гузна съвест пред Бога вече. Ако ти вярваш, че Той оправдава нечестивия, престани с твоята гузна съвест, престани с твоите оплаквания, започни с твоята радост. Алелуя. Радостта в Господа е нашата сила днес. Алелуя. Радвай се и пей, Исуса прослави. Радвай се и пей, Исуса прослави. Радвай се и пей, Исуса прослави. Греховете ти в морето Той хвърли. Заради теб Исус на кръста пострада. Заради теб Исус на кръста пострада. Заради теб Исус на кръста пострада. Името ти на небето записа. Алелуя! Алелуя! Бог да ви благослови. Нека да се изправим сега. Алелуя! Алелуя, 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 алелуя. Господи, Ти, Господи, ще залееш с Твоя свят дух
техните сърца, ще ги умиеш и ще ги очистиш. Ти ще ги избавиш от болестта на неверието и съмнението. Алелуя! Ти ще разкъсаш връзките и ярема на робството. Алелуя! Чрез Твоето помазание. Ти, Господи, който си верен, ще оправдаеш всеки един от нас за всичко, което сме сторили в времената на невежеството си. Сега Ти си ни дал правдата като дреха. Ние обличаме правдата като дреха. От единия джоб вадиме изцеление. От другия джоб вадиме мир. От вътрешния джоб вадиме просперитет. Алелуя! От другия вътрешен джоб вадиме радост. Дрехата на правдата, Господи, ни изцелява, носи изцеление за нас, носи благодат за нас. Моля Те, докосни сърцата и умовете на Твоите хора. Разкрепости умовете им. Ти си ме призвал да събарам крепости в умовете на хората и да накарам всеки ум да се покори на Христос. Господи, аз работих тази сутрин, Боже, за да може умовете на Твоите чада, алелуя, да бъдат разкрепостени и освободени от теориите на заблудата и религията. Моля Те, потвърди това слово с мощни чудеса и знамения. Моля Те, Господи, сега, Твоята изцелителна десница да се докосне до моята сестра. Алелуя! И нека това перде от очите да се махне. Нека този слух да бъде освободен чрез силата на Твоя Дух, Боже. Чрез мощта и силата на името и кръвта на Исус. Както изцели Куция, така изцели и нея, Боже. Халелуя! Моля Те за Стефанка, Господи. Халелуя! Моля Те за Стефанка, Господи. Изцели я. Изцели тия крака, Боже. Изцели тия крака, Боже. Изцели тия крака, Боже. Изцели, възстанови и се прослави, Татко. Татко мой, Татко мой, покажи, Боже, силата си в нашата немощ, в нашата слабост. Нека Твоята сила да действа мощно. Халелуя! Халелуя! И да изцелява. В името на Исус. В името на Исус. Халелуя! В името на Исус. В името на Исус. Халелуя! Връзвам всяка нечиста сила в името на Исус Христос да напусне всяко нечисто дело, което дявол е извършил в нас, да бъде елиминирано чрез кръвта на Исус. Алелуя! Всяко съмнение, безпокойство, отчаяние, депресия да си отидат завинаги от нас. Алелуя! Ние сме праведни, защото е писано. Исусе, Ти винаги боравеше с писаното слово. Ти каза на Сатана: писано е, писано е, писано е. Ние приемаме, Боже, Твоята правда и Твоята истина. Амин. Амин.